24 август 2012 година. Петък. Един от онези дни. 45 градусови дни, в които не можеш да правиш нищо по време на обяд. Скуката те чувърка и кара вътрешностите да те ненавиждат. Червата ти, сърцето ти, дори очите ти те мразят в този ден. Защото не ги напрягаш с нищо. Не им даваш дневната доза дебилизъм, както всеки друг ден. Но ако излезеш вънка, те ще се изпържат. Дебилният ти мозък ще започне да плува в потот. Те мислят, че ти им навреждаш. И точно за това те чувъркат. Тогава се случи нещо. Тогава те се надигнаха. И направиха нещо, което никога досега в историята не беше познато. Нещо, което беше отвъд границите на човешката възможност, на човешката дейност. Нещо, което вътрешностите сътвориха. Нещо велико! Мана. Ей, голи са вкарали тия, бе! Залагам тук в интернет на един сайт и се прецаках. Мана! Oh, hey, this is the way. Добре, хора. Здравейте, вие бяхте с полутъпото клипче за Мана. И надявам се да ви хареса, надявам се да сте се забавлявали. Както всеки път, рекламите за нови влогари ще бъдат долу. Да кажа нещо за новите влогари. Пак загубих. Да кажа нещо за новите влогари. Спонтанните влогове са най-якото нещо на този свят. Който известен с спонтанните влогове му се кланя. Може съм била аз, бе? Не. Няма съм. Хора, добре, благодаря ви, че ме гледахте. Благодаря, че гледахте още един дебилен епизод от моя канал. Тук ще е моя английски канал, в който вече малко по-често почвам да качвам клипове. Ако ви хареса моят скапа на английски, може да се сабскрайбнете и тук. Благодаря ви много. Да кажа нещо какво предстои. Ще ходя на лагер, ще ходя с Майкъл в Париж и по средата на това трябва да кача още два клипа. Тоест всичкото това, което искам да ви кажа, очаквайте нови клипа. Когато се освободя за един ден, ще направим един хенгаут, за да си поговорим малко с вас. Защото, както знаете, аз обичам да комуникирам, понеже нямам приятели. Всъщност нямам нормални приятели. Наистина ще са ми нужни някакви нормални приятели, всяка се мисля. Мана. Special delivery! Ow! Между другото, възможно да си повторите тази песен още 5-6 дена. Мана!